Отбора на Септември реши, че е време да се отправи към събрекалните. Ето го целият щаб на Добруджа, начало с Тодор Киселичков. Септември осъзнава, че ще има тежък матч. Трудно се играе срещу Добруджа, те също са амбицирани. Отбора на Септември има един двубой в къщи и мисля, че вече са си осигурили почти възможността да участват в елитната футболна група. Да видим Чечо Дончев какво е решил като последни изпитания за футболистите на Добруджа. И след това упражнение потеглят към съблекалнята. Добрич изпуснаха някои неща в шампионата. Добър отбор с отлична организация, отлично ръководство. Тодор Киселичков по отбора, също отличен специалист. Мисля си, че те вече водят битка за участие в баража и няма да е невъзможно да участват в бараж, а там вече каквото стане. Чакаме началото на матча.